Не си харесвам килограмите, естествено. Тенът на лицето ми се промени. Но най-трудното нещо, което приех след едно боледуване, когато ми падна половината коса. Наистина това го приех много трудно. Любимите визуални черти на майка ми – устните, очите и нейната фигура. Най-много харесвам в майка ми нейната самоувереност, нейното самочувствие. Майка ми майка на дъщеря си. Силата, която ме движи напред. Обичам те. Но винаги ще бъда до тебе. Винаги съм тук, да знаеш. Винаги за всичко. Хубавото на сегашната ми възраст е, че не ми се налага да се правя на красива за други хора. Щастлива жена съм аз. И за нищо не мога да съжалявам с такова момиче до себе си, с такава дъщеря. Тя просто е моята младост. Тя е моята младост. Искам дъщеря ми да научи от мен, никога няма безизходни положения. Че не трябва да се отказваш от мечтите си и да предадеш гените нататък. Да. Предай нататък. Бебета винаги. Предай нататък, да.